на този прекрасен свят. Турция посреща Ашли. На 21 октомври събота се забавлявайте с звездата на диапазона Рекърдс и най-големите хитове в Истанбул, хотел Титаник. Не пропускайте партито, за което ще се говори дълго. 21 октомври, събота. Ашли гостува в хотел Титаник, Истанбул. Събитието се организира от Балканско дружество Сугунлик Картал. Готини пичове, сладки маски, тарикът е богат и спачки.